казвам ти, Ганчо, помни ми думата. Всичките живи животни хранят други живи животни. Една торът храни земята. Земята храни желада. Желада храни свинята. Свинята храни нази. Ние храним турците. Турците хранят султана. Султана пък храни бълхите. А бълхите, може би, и те хранят пък други бълхи. Не бойте се. Не бойте се, бе. Гледайте и колкото си искате. Те са вързани. Вързани са, не бойте се. От Индия съм ги докарал. Знаеш кой е това Индия? Ай, не знаеш. Не знаеш, ама аз съм бил там. 1000 гроша съм дал. Ей, за тия лъвове, асланите. 1000 гроша. То не е тема. На прости хора тъй се приказва. Простите хора обичат да ги лъжиш. А пък аз съм учен човек, сега няма да се. А? Честито, буйоро, Ганчо. Ей, тия мои златни ръце, земята ще гние. Колко дадох, хаджи? Грош, Ганчо. Не може ли за 20 пари? А, не може, даже и за 50. Не може и за 50? Не може. Чудо ти се на акъла, хаджи. Какъв търговец беше, що панаири избиколихме. Защо зараза тая търговия? Хубави бяха ножовите. Ами, който продава смърт, може да прокопса, Ганчо. Зато и е. Ай, на, виж си сега, Кал. А, Кал море, умбраснач, змия човек. Айде, остани се, че ще изпръсна черковата. Айде, за здраве. Много неща обърка Господ на този свят. Имаш ли пари, Христос воскресе. Нямаш ли, смерт и смерт. Търговия. Човек не умира от жалост. Не свири, ами Хуратова. Кой не е слушал за знаменития браснар от Сопот? Кого не е занимавала личността и странностите на хаджи Ахила? Ой, Димитро, Льоросо, Косо, момиче, я иди кажи на майка си, Димитро. Някога той е бил доволно богат търговец на ножове и сабли. Но един ден струпал всичките си смъртоносни оръдия в избата, заковал вратата и ги обрекал на вечен плен и ражда. Ой, да не моли други мама като ме. Но хаджи Ахил не се отчая и не умря от глад, с брича и кайвеничето. Нещо повече. Той се прочу навред и като най-изкусен лечител. И нямаха чет зъбите, които беше извадил до сега той, както не знаеше никой колко бради до сега беше обръснал. Кремели! Тук ли се, череми? Влез, омбаши, влез! Вълците са в гората, хората в къщи. Иншаллах, че те заварих, череми. Голяма добрина ще направиш. Е, то са не знай, знай ли са. Всичко е Божие промисъл. А, ман, череми,
Ами, на пащата кадънчето чак от Одри не дошло. За тебе чу. Максус при тебе иди, че не ви. Ами, страшна болест от зъба си тегли. И при друг не се решава да говори. При друг казва нищо. И пъшка. Пъшка, че не ви. И сед за тебе, питам. От Одрин казваш. От Одрин. Абе, бил съм и там. Я, доведи. Ей, Сигинка, тя отвънка чака. Ай, нека, нека, ай, нека влезе. Абе, нека дори като тя. Докторе, вай, докторе, цели три нощи не съм спала. Седни, болка. Седни, болка, аз съм стар човек. Я седни тук. Я сега зепни да видя. Стар човек съм, всичко знае. Я зепни хубаво. Видял съм Дикилита, Света София, Сарай Бурно, Ат Мегдан, дето Султан Махмуд избие ничерите. Той е ли боли? Аман, докторе! Аман за ман той е. Тия работи ги знае на пръсти, а сучен човек всичко знае. Я да питна буската. Вай, докторе! Крутовей, булка, крутовей, казам. Която крава ни дава мляко за калятия. Което дърво ни дава плод, отсичам го. Ей, сега ще ти мини всичкото. Докторе, ще боли ли? Ох! Няма ох, няма мох. Дядо ти е бил, какви по-страшни зъби е вадил. Имаше един, като седна тук, извадих му зъба и вече не стана. Ох! А няма ох, крутовай, казвам, крутовай, булка. Ей, дядо ти мини всичкото. Вратата! Вратата ме е вратата! Къде сме? Аман! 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 Вай, че ли би, каква стана там? Познаваш ли, кой съм аз, драгинко? Дай ли кажи, на майка си, драгинко? Дай ли кажи, какви бяха тия женски писъци тук? Какво беше той чудо? Боже господи, прости ме, Боже господи, прости. Къде ми са ония павуновите пера? Кви пера? Павуновите, дето ги бяха взел от калоферския женски метро. Но са ми дотрябвали. Не си ги повредила с глупостта си. Ей, тук ги бях. Кой те знае къде си ги? Еге, где билизът? Са на тълкователя на Найдена Йованович. Я виждам поразлухай жерта в уджака, че ми се види поистинала. Хайде поразлухай. Да те уби, Господ, да те уби! Срама нямаш ли? Хората на черква отишли. Дали ти казал да раздухай жерта в уджака? Ах, разли домашния го. Кво се надзяпнала? Повтория. Пустата тая дума, де е изкова. Повтория. Чунки, ти си първи младо жене. Боже, Господи, какво ми доде до главата? Боже, Господи. Не видяло ти си повторията. Айде. Бабо Ево, ти си глупава жена. Не си чела писание. Аз съм пътувал на мора и на Букурещ. Видял съм 99 народа. Видял съм и храма на Соломона. Соломон и той е бил учен човек. Соломон е имал 700 повтори. Аз имам само една и не я му давам. Хайде, иди виж там жертва по джапата. И най-после гащите си ще дадеш на тоя пусти Соломона, убил го Бог. Кога доди тук и кафето си да плаща дори. О, неучена жена, яко древо неуделано е.
Иди раздухай жарта в очака. Хайде раздухай. Добро утро, дядо Каджи. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Заповядайте, Лесни. Благодаря, баба. Ево, ще ни направиш ли по едно кайвенце? Хайде. Хаджи, и тая неделя ли те видях на черква, а се викаш Хаджи? Не е хубаво това. Поклонниче на мамона, Богу се молиш, на дявола слугуваш. Много дрънка с Хаджи. Бе, вярно ли, че крадеш от черковния пангар парите, да? Ела, ела, докторче. Не се спряпай, като видиш човек. Влизай, влизай, докторче, ние хора не едем. Добре дошел, голияте. Буна диминяца. Е, буна, ама вратлето ти тънко, като на моето коце. Нямаш мищури, май, а? Се се каня да те питам, дядо Хаджи, защо ги търпиш тия безделици тука? Ами да се чудят гламавите и да бъдат. Охо! Добър ден, бедни йове! Те са ти, не мога да го изправя, всички ти букурешки пирачки. Храниш децата си само с червами, от теб мога се вреди да купиш ревце. Ще береш греха на котката, ми има дида ми. Не се шутявай, ще ти отпоря. Ако да бях цар, тя да те обеся на броеницата. Магаришките уши! Ще отпориш, а да пляне. Добре, че те намерих. Внесла ми с нощи мермирната плоча, дето я бях нарочил за чорбаджи Петраки, свата, Бог да го прости, дето се помена миналото лято. Много добро видях от него, кога умрята, рекох да го почита. Донесе плочата майстор Христоско и пита, като какъв надпис да сложи отгоре. Мислил и не можал да измисля. Надпис ли? Надпис. Търговец човек беше Петраке, вечна му памет. Думата му на две не ставаше. Ставаше. И пишете на плочата, добитък се роди, говедо умря. Влезде, Пилате, влезде. Абе, за 22 гроша са заклепят кадията на лъжа. Как го правиш той нещо, бе? 22 гроша пари ли са ти ги толкова? Ето и Хайфа, ето и Анания. Айде, добрата. И сотвориша съветничестиви книжници и фарисеи горе вам. Не мисля, че ти само на тях Господ крепи света. Бе, кога ще взема и ги натоварях един кош на компа? Хайде всички ти у... О, то си се Божия компса. Тука ли е берберицата? Тука е. Да не ми думат Хаджи, ако не е Карловец. Откъде си, Чоджум? От Карлово. Ами кажи си, че си от Карлово, че ти платя данъка. Тук е берберец. Да ме умиеш и да ме обръснеш, че много бързо. Влезде. Как ще обръсна от вас? Да влезе. Ама, колко пари? Не мога ти каза сега. Е, как не можеш? Вярвай Бога, не можеш сега. Защо? Колкото вземаш други му... Не се то. Мъчна работа и тя тая. Чакай бе, ще ти кажа и сега колко пари бе. Сега ще му кажа. Първо трябва да ти примеря главата, да ти видя размера. Колко имаш?
Ого, 1,20. На 69. Тук имаш 108. Значи, тук си по 93. Значи на тебе взимам 60 пари. 60 пари? Ти лут ли си? Насякъде взимат грош. Е, слушай, дядович, взими и грош и обръсни ме чебърс. Бе, глава като на кон. А сядай. Где си, голуб, где? Где си, голуб, где? Кой те облак скри, ревно сме яде, ще ме умори. Бабо Ева, язани си на доктор Тойнока и ве още, че виж го как гледа, сякаш ялска кълци. Где си, гълъб, где? Люти ме, хаджи, люти. Ми ще лютие ми, как гали. Как е кайвенцето, докторче? Не са черви като момаде, не са черви. Слушай, време е, като на приятел, да ти кажа, не е зле да си вземи жена в фамилия. Право думаш, дядо Хаджи, да оженим доктора. Я виж, халолу, кой дава спокойствие на къщата? Жената! Где си, гълъб, где? Къща без жена и мъж без пари, огън да ги гори. Къде се загубиме, челяче Божие? Айде бе, люти бе! Не ще люти, ми чакай да свърша песнята, не е дълга тя. Кой те облак скри? Ти си опитен и учен човек, дядо Хаджи. Я кажи на докторчето, той е младо и не знае. Как да си намери жена? Айде. Как? Взими един половяк с вода, докторе. Напълни го с змии, скорпиони и всякаква гад, дето има отрова на езика. Замижи, бръкни и извади квото до пипаш. То се ще фаниш змия, ама моли Бога да не е освоим. Ти ги порази, такива са всичките мъже. Абе, хаджи, поливай ме, поливай ме, ей! Ме чакай, дядо, ти каза да свърши песната, де? Абе, люти! Абе, ще люти ме, ревно сме яде, ще ме умо. Охо, явиш ти, ходжало, чака да си купи месо. Зинал да лапне касапницата цяла. Горко тебе, чревоугодниче! Корем имаш като голямата возилница на неча мангачът. Мъчно ще да минеш при зиглените уши, че да влезеш в рая. Не ми се вярва. Абе, къде си бе, хаджи? Айде бе, и на ти бе. Да, не ще ли те, не ча. Хаджи бе, Колко пари? Грош и 5, и 50, и 60 само скоро. Съгласни овце, Балкан минува. Сядай. Где си, гълъб, где? Айде, бакалавча. Какъв е? Той е гълъб, хаджи. Бабо Ево, я донеси на огин, че се запаля аз чипука. Да не е оная къда, на дето ти идвала на крака, тук в Дюкене, а? Ти, Йордане, в тая работа не съм барка, и то си е господила работа. Пусти е бухачия, изкочила от Дюкене, пукнала където и очевидят и се викала. Ама! Ама! Пораза, да го порази! О, да пази Бог от калпа в брич! И от неучена жена. Честито казам. Благодарим. Полати. Оп. 60. Айде. Айде се здрави. Не ще правда ми иска разправия. Бабо Ева, я донеси на мене едно кайве, то са видячи.
Кажи, кажи, Аджи, тук сега сме си се свой. Коя беше кътъната? Оде се намери, да? Ти, Ердане, в тази работа не се не си. Сега, на тъз гими аз съм капитан. Гими, чеверен капитан. Ей, тъй, ма ти се пази, защото бие ще ти отреже главата като на пиле. Отваряй си очите, Хаджи. Отваряй ги, Хаджи. Скоро ще му кажа две думи, аз си на бие. Ще му кажеш? На бие? Ще му кажа. Само да не стане както кога бяме с тебе. Там помниш ли в оная кръчма в мора? Помниш ли? Какво има да помня сега? Ви как онова паликаре ти удари една плесница, а ти му рече Божия промисъл. Ти, Йордане, да ме прощаваш, ама една плесница бузата нищо не губи. Напротив, по-румена става. Беят е друго. Скоро ще му кажа аз две думи, ама чакам деня само. Такива приказки да знаеш неща. Мога и сега. И сега мога, ако река. Ама... Събирай си устата, Хаджи. Ами, Хаджи, ти умиваш, да? Ами ще чуя някоя. Ти, Чурбаджи, Иване, да ме прощаваш. А и ти, Йордане, в политиката си пеша. Кажи. Той, казвам ви го, не е тукутай. Не? Политиката вече се заплита. Все много знаеш ти. Заплита се, казвам ви. Политиката от нищо става нещо. Австрия трябва да е направила съюз с Русия. Тя още има страх от маджарина. А нашият Горчаков е казал, как му викаха бе, докторе, на Горчаков? Канцлер на Русия. Канцлер на Русия. Да, той е Горчаков е дълбок дипломат. Франция и Англия не смеят да помръднат. На прусианецът казва... Неизвестно. Как-то и неизвестно. Напротив, известно. И на мене е неизвестно. Кир Георги Измирлият го чул от Христяки Пейчев, който завчера го научил от спицерина Янаки Дафнис, че го е писал Клио, триески вестник. Горчаков е казал, че като изфръкне искрата и ще запали пожара. Това си е руска работа, си реч възточни въпроси. А истински пожар ще пламне, когато пламне България. Тъй, и ти ще идеш във Влашко и оттам ще викаш дръж. Защо ще пламна България? Не ми трябва мен да пламна България, да се налягаме тук дрипелите. Абе, от Бога си е речено ние да се налягаме парцалите. Да, ма прощаваш, Йордане, ама на тия хъшове, дето се сега из Балкана, се руски генерали са им войводите. Думах ли ви? Ще ти запалят чергата тия приказки. А руските генерали са непобедими. Щом прегазят Дунава и оп, тук са. Аз познавам пътеките из Балкана. 20 пъти съм минувал Карнарския Балкан. И беше тя. Московците, да знаеш, Мичо, викат на дявола чор. Чуде ви се, дето пълнувате дивоти. Такова нещо не дай Боже. Ние тук къщи сме градили. Имот сме събирали. Такова нещо не дай Боже, ще бъде пропаст за нас. Докторе, колко милиона има Русия? Ми на 1862 бяха 72 милиона. Ама сега трябва да е порасла на 100 милиона си. Колко война има, а? Абе, не ми говорите, бе. Пак руският калан ще свърши всичкото, помнете ми думата. Ви чувате ли се какви ги плещи, бе? Чувате ли се, ветрогонци? Чорбаджи, Йордане! Ей, с такива умове преди 500 години изпуснахме пилето. Какво пиле, бе, дядо Хаджи? Пилето. Царството българско. Стига! На нас тук пак ще ни се трошат главите. Играем си с огъня. Бухията! Какво? Бомбашията ли? Иде, върви право насам. Видяха ли сега? Ей, зато и фръкна пилето. Ей, тайна. Фръкна. Та ти казвам, Йордане, че до Великия пост остават две седмици. Фащам се с тебе на каквото искаш. Ама слушай, не се припирай на празно, те. Хаджи, хай сменят понака. Беят те. Ма сега ли, бе? Сега. Хайде, да вървим. Музиката.
Чакай, че си. Да се вземам. Божия промисъл. Айде, тръгвай, бе. Тръгвай напред. Ефенди, на филе работа е тая, пусни. Хайде, хайде, не се запирай. Не, пусни, ма казвам ти, лош ще стане. Сега, ми е така, не, пара и ще стане. Пара вар. Пусни, ма лош ще стане, казвам ти, пара чок. А какво бъбриш, ме керата? Пусни, ма аз съм учен човек, не дей. Е, брат Шуно. Е, ма, лоша дума е тая. Лоша дума е, казвам ти, да знаеш. Иди. Какво е... Какво е това, бе, он беше? Не видиш ли? Това е... Всичко е за човека дадено, но... Но това то е неизтърпимо. Господи, дали 50, дали 100, аз съм учен човек, Господи. Ами сега... Хаджи! Кузум, хаджи! Буйор бейм. Буйорунас, хаджи. Буйорунас. Ай. Ай. Ах! Това ти праща Одринския паша бакшиш. Бакшиш? Бакшиш, бакшиш. Задето си изликувал зъба на каденчето. Аз? Нареди ми още да ти поръчам да му проводиш от същия лек да се намери, когато потрябва. Няма да мога би им. Ама как... Свършил ли си го, бе, кажи? Е, с кола имам от него, ама... Е, кажи да, кажи защо. Еми, моят лек ефенди е... Кажи да, кажи да, кажи. Е... Страх. Страх? Че как те? Еми, ей, тъй, гледай, на. А! Кай се грешния горянецов до 3 месеца. До 3 месеца ще си убирате крушите. Като имаш много пари, драгинко, познаваш ли кой съм аз и драгинко? Я, иди кажи на майка си, драгинко, да не ражда друго чедо като мен. Храбър човек беше Хаджи Ахил. Браво думаха хората, че той се не бои от никое човеческо същество, освен от кучето на фачка гущерът, и то, когато беше отвързан само. Граде, граде, велики Вавилоне! Защото Хаджи Ахил беше философ,
С философическо пренебрежение и спокойствие посрещаше той всяко происшествие в живота си и не го слисаха никак дори великите събития – войната, опустошенията, освобождението. Те бяха за него предвидени. Но, впрочем, човек не умира от глад с брича и кайвеничето. Нито от жалост с Булгарията. Все пак, появяването и стоенето на русите в България упражниха върху Хаджи Ахила неоспоримо влияние. Я иди кажи на майка си Димитро. Учен човек съм, дяца. Всичко знае. Знае руски. Руски знае, мене слушайте. Акъл море, умбра снач. Севастопол. Боя на Московица с Ингилизина. Где е напред? Виж харно московците. Шапките им приличат на кубето на Света София. Бил съм там аз. Тие пък тук са генералите руски. Горчаков и Менчиков. Дядо ти ги познава. Бил съм там, виждал съм ги. Кога? Преди години. А това там пък е, гледай хубаво, Венеция. Тя е при морето. Виждаш ли там черквата? Напред гледай. Виждаш там черквата? Това е Рома. Там е Рим Папа. Знаеш ли кой е това Рим Папа? Не знаеш, де ще го знаеш, ама аз го знам, защото съм бил там. Заплюй го, гледай друго. Я иди кажи на майка с Москва като гори. Там московците изгориха жив Бонапарта. Тия работи ги знае на пръстя, всичко знае дядца, учен човек. Честито. Като имаш пари, драгинко. А как говорят русите, а? Ами русите викат моето момче на жената Марушка. На хляба викат хлеб. На виното вино, на ракията водка. А на дай, казват давай. Насядайте. Да ядем, да кушаем. На отровата, дядо, как викат, а? На отровата викат зехир. Ой, Димитрольо, русо, косо, момиче, я иди кажи на майка си, Димитро. Ой, да не ражда другиче докато те. Ой, да не мори други момата като мен.